Стартът е от сърцето на Белоградчик. Линеен маршрут 16 км. Предимно спускане. Кратко разстояние, но наситено с преживяване. Първите километри преминават под погледа на скалите. Пътят се спуска през гора. После се отваря към долината. Червената църква Света Троица е построена през 1866 година изцяло от червен камък, добит от местните скали. На това място има следи от келско светилище и римска крепост. Свещено пространство през различни епохи. Последните километър и половина са чакъл. Пътят води към скала Боров камък. Маршрутът продължава към ферма и винарна боровица. Това е повече от велосипеден маршрут. Това е пътуване във времето.